I've been waiting. I think I've found what I've been chasing. I'm ready now, intoxicating, tempting me. Got you where I want you in my wildest dreams. Shadows through the looking glass tell me to come closer. Totally mesmerized, ready to feel alive. Watch my world unfold. Into the unknown. Are you ready? Into the unknown. Watch my world unfold. Can you feel it? I see you shake, anticipation with every step you take. Visions like my fantasies, beckoning me closer, risking it all. Watch my world unfold. Into the unknown. Are you ready? Into the unknown. Watch my world unfold. Follow me. Can't escape it. Watch my world unfold. Into the unknown. Are you ready? Into the unknown. Watch my world unfold. Follow me all the way. Follow me all the way. Follow me all the way. Здравейте, аз съм Манил, а вие гледате втори епизод на подкаста Ултравок. В първият ми епизод ми гостуваше един прекрасен, харизматичен човек, който също така е голям спортист. Смятам, че гостът ми във вторият епизод е също такъв тип човек. Благодаря. С тази разлика, че е от женски пол. Представям ви Станимира Желязкова от град Бургас. Благодаря. Здравей, Здравей. как си? Добре. Радвам се да го чуя. Сега, преди да започнем да си говорим с теб, ми се иска още веднъж да разясня на публиката какви са целите на този видеоподкаст. Ще започна с основната, а тя е да мотивираме колкото се може повече хора да направят нещо различно за себе си, а защо не и да започнат да спортуват. Точно така. Какъв е начинът, по който се опитваме да създадем тази мотивация? В нашия случай това е като направим едно кратко, динамично, емоционално видео, което смятам, че ние с тебе направихме. Ти още не си го виждала, но ще го видиш. Побягахме в Защо да снега. епизода започва с това видео. Както и един кратък разговор да проведем с главния актьор в това видео, който в случая е моя гост, т.е. ти. В това видео целим да привлечем внимание, като покажем твоята емоция и това как ти, спортувайки, всъщност се и забавляваш. Ти, която, доколкото съм наясно, имаш две деца, Точно ходиш така. на работа, Точно имаш така. и Това куче е на всичкото основното. отгоре и идеята е, че ти, която съчетаваш всичките неща, успяваш и да спортуваш и да се забавляваш на всичкото отгоре. Да. А щом ти можеш, значи други хора могат. Аз това винаги го казвам. Щом като кажат
и успя в това състезание. Значи, щом аз съм успяла, значи всеки може. Защото си, не мога. Всеки може. Така, другите цели са да покажем колко красива и прекрасна страна, предразполагаща към различни видове спортни активности имаме. Жалко, че не я пазим достатъчно чиста, но това вече не е тема на нашия епизод. Продължавам с целите. Да покажа колко хубави и готини хора има между нас, както в случая беше Миленски, при епизод номер, както в случая си и ти. Благодаря. Както се надявам да са всички мои бъдещи гости. А също така е, че с цялото това нещо, което се опитвам да направя, ако можем да помогнем на някой друг в нужда. Не толкова финансово, а като дадем гласност чрез епизода. Преди ти дам думата, искам да ти благодаря, че ми се довери изобщо да заснемем първо трейлера. И аз ти благодаря. Ще уникален ден. Гледайки по време на снимките на трейлера, си личиш, че се забавляваш. Не знам дали наистина беше така, но за мен е много важно, като правим това, което правим, да се забавляваме, защото ако не се забавляваме, просто няма смисъл. В крайна сметка го правим за кеф. Абсолютно. Също така се радвам и ти благодаря за това, че в момента ми даваш възможността да водим този разговор тук, без който епизода няма как да стане, тъй като според мен не е достатъчно само един трейлър, едно видео да заснемем на даден човек, а трябва в крайна сметка да покажем и що за човек е главният актьор в този трейлър. За съжаление, личното ми усещане е такова, че аз все още не се чувствам достатъчно сигурен, облиган в себе си, нямам нужното самочувствие, опит, за да проведа интервюто, да проведа разговора, който ти приляга. Скромен си. Който ти приляга. Скромен си. Но ще се надявам след време да натрупам опит. Абсолютно. И нещата да се получават както по-лесно. в спорта. В крайна случай ще снема и някой, който да води интервюто. Защо да не? Не. Ти си човек. Не се знае. Каузата е повече. Ние идваме заради тебе. Каузата е по-голяма от това, което ще води интервюто. Кауза, водиш, всичко е важно. Въпреки това, че не се чувствам достатъчно сигурен, все пак ние имаме основания да довършим епизода и да направим това интервю, защото ние заснехме едно прекрасно видео. Забавлявахме се, докато го заснимаме. Видеото съдържа хубави гледки, красива природа, хубав човек. Мисля, че с видеото, което направихме, съм успял да покажа емоцията, която аз търся, а също така съм успял и да те представя в една по-различна страна, която не е, че не си, ти просто не си се виждала в тази страна. Гледайки клипа, ще разбереш за какво ти говоря. Също така се надявам твоите приятели, близки, познати, гледайки клипчето, да се изкефят на максимум, да си кажат, гледай каква станимирка си имаме. Така че основните цели сме ги изпълнили, затова и говорим този разговор в момента. Аз признавам, че в момента силата ми е да направя повече това мотивиращо видео, отколкото да водя този разговор тук с тебе, но в крайна сметка надявам се все пак да не се получи. Ще се получи. Добре. Сега, знаеш ли защо те поканих теб? Всъщност, Слушам. преди малко си говорихме за това, че ти е чест на тебе, ми е чест. Поканих те, защото ти отговаряш на ценностите, които смятам, че трябва да има един обикновен човек, който спортува така за кеф. Ти си един от символите на бургаското богатшко общество, доколкото ми е известно на мен. Си човек, който има немалко спортни постижения. Отделно от това съм забелязал с тебе, че не си от хората, които се отказват лесно. Не. Няма нищо лошо човек да се откаже, нали? Така е. Но в крайна сметка съм обърнал внимание, че когато ти е зле, продължаваш. Не всичко на всяка цена. Това за мен е основно правило, но правило има още едно много важно. Не спираш, когато си изморен, а спираш, когато си достигнал целта и си свършил работата. Тогава спираш, иначе не. Друго нещо, което искам да спомена за тебе, че ти си един инициатор и мотиватор в това общество. Доколкото ми е известно, не малко инициативи си предприемала. Ти си мислиш, че един от хората, които са се опитвали
дори в неделя Да, всяка неделя. след традиционните 5 км в събота, които Събота, всяка неделя. всяка събота си правите, си била един от хората, които си инициирала някакви събития в неделя, събития Почти на всяка спортни неделя. събития. В продължение на години, сега малко понамалихме, но пак продължаваме с тая традиция. Всяка събота в Five Камаран, всяка неделя бягаме. Първият ми въпрос към тебе е какво мислиш за слимачният ни ден и за това как ти се отразиха въобще снимките? Забавлява ли се? Спомняш ли си? Много вдъхновяващо. Ти направихме клипа точно в един момент, в който бях в... Айде да не е в дупка, но все пак ти знаеш, че миналата година малко или много имах здравословни проблеми. И когато ми каза за всичко това, което се случи, извинявам се за неемоционалността, но наистина... Същия като тебе съм, бе. Същия като тебе съм, емоция трябва да има. Викам, как можеш има снима? Аз въобще не съм в Маля, тази енергия, в това, тази въобще и физика и това, което наистина смятам, че бях. И когато направихме, наистина почнахме снимките, почувствах тази енергия, която преди години имах, чувствах и даде ми страхотен заряд. И веднага след като свърши деня, започнах пак план график. Кое е състезание, кога, как ще отида, как ще се подготвя. И това страшно много ме мотивира. И така се наредиха нещата да стигнем до този разговор с теб. Знаеш ли, че в момента осъзнавам, че ти наистина си била така в някаква дупка. И аз съм те накарал да почнеш да мислиш пак в някаква по-хубава посока. Да. Като изгледаш тази продукция в момента, аз смятам, че много ще те тласне това още повече напред. Така си мисля. В момента го осъзнавам това нещо. Аз съм вече. В момента го осъзнавам това, че съм тук, за мен първо искам да кажа, че е чест. И това, че съм втори гост е още по-голяма чест, защото има къде по-големи утре от мен. Но наистина много ти благодаря. За мен това е признание. И благодаря, че съм тук и водим този разговор с теб. Аз събирам така случайни хора. Така, благодаря. Добре, разбрах как се чувствам. Да. Айде сега да кажеш на публиката какво е това място за тебе, където снимахме. За това място... Само да кажа, ние в момента се намираме на няколко километра от един-два от село Младежко, Странджа. Странджа. Какво е това място за тебе? Вече почти мой дом от една година. И за мен това е място, което наистина ме вдъхновява и ме прави друг човек, един по-добър човек. И страхотна природа, препоръчвам на всички. Малко така, не е толкова, както другите планини известна, но Странджа е много дива, с много живот в нея. И има много и места за отдих, за туризъм и за спорт, естествено. Добре. Разказа ми за това как се почувства по време на снимките, разказа ми какво е за теб това място. Време е да ми кажеш кога започна наистина да спортуваш, преди колко време и въобще как се отразява спорта. Така, значи 2017 година, т.е. вече 8 години съм, мога да кажа, бегач, ултрамаратонец, триатлонец. Сега се сетих, извинявам се, че те прекъсвам, че другото общо между Милен и Станимир, освен че са в Бургас, освен че са големи спортисти, готини хора и така, е, че и двамата са триатлонисти. Милен за мен е вдъхновителя. За мен първо Васко Динев, той е организатора на Five Камаран Бургас и той ни е основният мотиватор, докато Милен беше основно, да не казвам треньор, но заедно сме тренирали, много тренировки сме направили, докато разбира какво е това триатлон, всеки етап как се прави, и как да се подготвя. И така че Милен наистина е мой вдъхновител и се радвам, че след него аз съм тук. А какво те запали въобще да спортуваш? Както започнах, че аз бях майка с 2 деца, домакиня, работеща майка и някак си се не намирах време за себе си. Това беше основното. И така от приятели разбрах за Five Камаран и си казах, защо пък да не пробвам да почна да бягам. Това са, горе-долу го смятах половин час, даже
начало не знаех за колко време ще го мина, но почнах да се интересувам. Горе-долу, половин час, 40 минути. Казах си, 1 час за мен. Защо да не си открадна този час? И обаче, тъй като аз винаги обичам да се подготвям за всяко нещо, ще ти призная, дори те тогава ми се смееха приятелите, че за 5 Cameron се подготвях сигурно едно 6 месеца. Съм бягала по 1 километър, по 2 километра, по 3 километра. 6 месеца се подготвях, да, докато се престраша, защото си мислех, че там са някакви страхотни бегачи, професионалисти. Това е несериозно, не е важно. Много ме беше страх. Не е важно как си стигнала до тази цел, важното е, че си Да, стигнала застанах на тази цел. старта, няма да забравя. Избрах си не случайно 6 май, деня на победата. Моя син е Георги, реших в негова чест. 6 май беше събота, викам, това ще е деня. И само се хванахме на бас с моя между моя зет ме закара, аз пак страх. Не, вика, ще дойдем, ще отидем заедно да бягаме. И се хванахме на бас, само да не съм последна. Не трябва да съм последна. Бях предпоследна, няма да го забравя, но се чувствах като истински шампион. Аз съм успяла да бягам 5 км без да спирам, с прилична скорост. Това ти е най-сладкото предпоследно място. Абсолютно предпоследно място, бях толкова щастлива. И оттам започнаха всяка събота, около 1 година, само 5 Cameron. Ще ти прекъсна. Слушам. Значи, 6 месеца се е готвила с тренира за 5 км, обаче резултатът е в момента е такъв, че тя е триатлонец. Няма значение как се започнала. Така е, аз абсолютно съм аматьор. Много далеч. Нямам треньор, сама се подготвям. Имала си някакво желание, направо. Важното е желанието и за това, че за мен вече спорта е начин на живот. Не е само спорт. Добре, това ми беше следващия въпрос. Как се отразява спорта върху живота си? Върху семейството си, върху финансите, ако щеш, върху... В началото, докато беше само 5 Cameron, беше всичко, нали, така, горе-долу, нормално. Всяка събота, в продължение на 1 година, мисля, че горе-долу 1 година, само до 5 км. И започнах да разбирам, че хората ходят и по състезания. И си казах, защо пък да не? Да вдигна малко левела. И от 5 км започнахме 10, по-малко 15 и почнах да усещам, че мога да пробвам и вече разбирах, нали, разбрах, че има полумаратони, маратони и вече в моето съзнание започна така да се изгражда една стълбичка, която аз трябва да я премина. Полумаратон, маратон, ако успея, дай Боже, нещо нагоре. Семейството подкрепя ли? Да. Нали, отначало беше трудно всичко да съвместявам и тренировки. Аз все пак смятам, че, нали, съм и домакиня, готвя, чистя, нали, всички домакински неща, които трябва да се свършат, ги правя. И деца, 2 момчета, хубави и големи, които също искат своето внимание. И наистина ми е малко трудно. Нямам никакво вече свободно време. Никога не прекалявам. Не искам да се чувствам супер изморена, но пък се чувствам, че трябва и да си натренирам, да се подготвя, особено когато имаме цели. Не може да отидем без да сме подготвени. Миленски спомена в нашия разговор, че в основата на доста неща, поне за него, стои дисциплината. Дисциплината. Това ме е научил също той. Той ли те научи? Абсолютно, да. Аз страшно много попих от комуникацията ми с него. И от нещата, които ми даде, от начинът на мислене, страшно му се възхищавам аз на него. И това с дисциплината няма да го забравя никога, защото... Дисциплина, за да може да успяваме във всичко, защото е трудно. Иначе всички ме питат как успяваш. Нямам свободно време. Първо исках свободно време, свободното време беше бягането и сега наистина това е свободното ми време в тренировките. Но на мен това ми доставя удоволствие. Както казах, е вече начин на живот. Кое е най-голямото спортно постижение? Ами, докато се подготвях за нашия разговор, наистина много се разколебах, защото имам 2 големи, наистина за мен. Може би последното, което си го бях оставила, и така съм си го и кръстила черешката на тортата, е да направя триатлона Лъвско сърце. Може би. Другото е дуатлон Витоша. След маратон Пловдив 2019, 2020 реших, че трябва да отида на Витоша 100. Тоест, след като съм направила маратон, реших, че трябва да отида на ултрамаратон, тъй като това е следващото ниво, нали, както си го представях.
3 поредни години бях на Витоша 100. Първата година направих бягането, цяла нощ валя, преди да тръгнем валя. Нещо страшно беше. Толкова много кал имах по себе си, че мъжа ми ме на автомивка, защото нямаше как ви кажа. В това състояние, в колата, не! С парастойката. Толкова много кал имах. Втората година направих колелото. Също отново беше цял ден валя. Направи само колелото? Само колелото. Исках да видя как ще съм с колелото. И си бях казала, първа, втора, трета година трябва да е дуатлон. На дуатлона грешката беше, също отново, ако почнем за грешки, че между двата етапа имах само 2 часа сън. И който ми костваше от това, че когато тръгнах да бягам, тъй като отначало е само нагоре, нали, денивелацията е основно в началото, ми беше страшно трудно. Паднах и така се ударих, че цялото ми око, ето тази част, бях с насинено око, все едно са ме буксирали. Така се ударих, че почнах да чувствам как почва да ми се затваря окото. Тоест, това всичко ми се наду. И това е през нощта. И това е още в началото? Още в началото. И стигам до пункта и човек само ме гледа. Момиче, нали ще се отказваш? Викам, не, няма. Трябва да ти изчистим тук лицето. Много си зле. Викам, няма време. Аз няма време. Тук часовника върви, контролата върви, аз продължавам. Няма ли да спираш? Викам, няма да спирам. Как ще спирам? Между другото, за дуатлон Витоша, ако говорим като състезание, всичко е постижимо. Няма състезание, което да не можеш да направиш. Тук единственото беше, че когато си направил колелото вечерта, спах 2 часа, изкъпах се в хотела и когато поспах и станах, казах, сега отново трябва да го правя. Отново също цялото трасе. И то започва ми пред 12 часа през нощта. През нощта. Няма да не съм спала и пак да си го причинява това цялото. Значи, сигурно едно 15 минути стоях и наистина това ми беше най-трудното решение тогава, дали да продължа. В тази връзка искам да кажа, че пък на мен най-трудното ми е да си обуя обувките на краката. Всичко останало вече е лесно. В случая ти се чудила дали застанеш на старта, дали отново обаче да застана, като си застанала на старта, просто си тръгнала и ето и че това дори това не те е спрало, което се е случило. Не, с това беше невероятно. Аз не виждах с едното око цяла нощ. Какво искам да кажа в момента? Искам да кажа, хора, просто си обуйте обувките, оттам нататък е лесно. И застанете на оттам нататък е лесно, нали така? Абсолютно, да. И това си мислех, че това е най-трудното нещо, което съм направила през живота си. И за мен тогава беше наистина най-сублимният момент в цялата ми спортна кариера, ако мога да се каже. Това е прочутало, така да кажа. Много. И само последно за дуатлон Витоша, колоездачите тогава бяха около, това нарочно го прочетах една статистика, около 1500. Бегачите бяха около 1000, дуатлонистите бяха около 200. Да, 100. 100 и нещо. Между 100 и 200. Жените бяхме 12, 10 завършили и аз бях 4-та в моята възрастова група. За мен това наистина, казвам го, не да се хваля, просто аз наистина, аз не съм, как се казва, не съм горделив човек, аз съм супер горда с тогава това, което направих. И тогава вече, когато го направих дуатлон Витоша, реших, че щом карам колело, като малка пък много обичах да плувам и това е може би единственият спорт, който съм практикувала 2-3 години като дете и реших, че вече трябва да почна и да плувам и да се насоча и към триатлоните. И тъй като триатлон, като кажеш в България, поне за мен, тогава беше лъско сърце от най-голямото, черешката на тортата, също реших, че аз не мога да отида директно. Трябва да се подготвя преди това и 2 години се готвих, докато стигна и до ниво да успея да застана на старта и да го завърша. Сега като казваш 2 години се готвила, звучи, че едва ли не всеки ден или през ден си плувала, през ден си бягала, през ден благодарение на Милен каза, момиче, няма как да ти даже те всички ти като чуха, че триатлона на лъското. Абсурд! И Милен даже трябва да почнеш не само бягане, колело и плуване в различни дни. Трябва дворазови, триразови тренировки. И се започна плуване, колело, бягане, колело. Първия път ли успя да направиш? Не, за съжаление, това е Значи имам само 2 състезания в 8 годишната ми кариера, на които съм била над контролата. Едното е Пирин Ултра 66.
Бях 1 час над контролата и там не си поплаках, защото пак се чувствах, защото стигнах до финала. Нали? Малко се облякахме. Да. Че Казина става хвално все пак с Странджа все планината. пак Да. планина. Първият ми триатлон беше Лудогорският. Аха, преди Лудогорският Лъвското триатлон. имаш... Преди Лъвското реших, че за да направя толкова много километри, нали, над 100 км каране, 20 км бягане, Все пак трябва да имаш 3 някаква км, демо версия. трябва да имам нещо, дали, да видя дали въобще ще мога да дръзна да застава на старт. И оттам вече отидах и на малката, на Лъвско сърце Утопия, както се казва, малкото Лъвско сърце. Там 2 поредни години го направих. Цялото? Триатлона? Да, триатлона. Значи Дори ти бях имаш- на второ място в моята възрастова група едната година и бях толкова отново горда със себе си. Няма лош човек да има някакви награди така. И за това, награди когато за ги... себе Да, си, смисъл. абсолютно. И когато ги направих, реших, че може би пък да ми се получи за голямото Лъвско. И цяло лято, тъй като то, нали, септември месец, Да. цяло лято не съм спряла да тренирам. По-трудно беше, отколкото да тренираш Много. за 5 км, така ли? Да, да. Толкова много тренировки. Аз затова само значи това ми е второто ревание. Така, наистина много ревах за Лъвското, защото Няма толкова нищо лошо. много тренировки и лично време бях, нали, за да Вложила, стигна, да. много бях вложила, за да стигна да застана на старта. То естествено аз участвах на Лъвското точно годината, когато имаше буря огромна и дъжд преди самото Лъвско, в деня преди Лъвското. Морето беше ужасно, имаше над 2-метрови вълни. Аз, нали, имам фобия и въобще как ще вляза аз да плувам в морето. Вълни 2 метра. Не ме питай как съм го изкарала плуването. Изкарах го, но и то с така прилично време. Като започнах колелото, цялата странча всичко беше кал. Много кал. Но аз си казах, аз направих Витоша 3 години кал. Няма проблем. Няма проблем, но имаше проблем, тъй като контролното време е значително по-малко от това, което е на Витоша. Аз пак отново бях всичко подредила на всеки пункт, колко часа трябва да мина. При мен всичко е разграфено. Нали, даже всички казаха, ама ти си била на ръба. Аз не бях на ръба. На ръба, за второто вече, когато го направих. Всичко беше изчислено, така че да не давам всичко от себе си, за да не блъсна стената, как се казва. Само да поясня. Ти в момента говориш за успешния ти опит. Да, ами Че за да стигна когато- до успешния, само да разясня. трябваше много, да. Тя в крайна сметка повтори триатлон Лъвско сърце и го финишира успешно, Да. но беше през цялото време наистина на ръба на контролното време. В момента това, исках което да кажа, разбираме, да. че всичко беше за нея това е било планирано да бъде на планирано ръба, да съм. защото не е на било ръба, но по- да, исках по-важно е било да финишираш, Точно отколкото така. да... Не исках пак нещо да ми стане Да, здравословно или не. Исках да съм в супер съзнание, нали, да си го направя до край. А първото, защо не успях, бях на 10 минути от колелото, от контролата. Тоест на колелото На с 10 къска, така ли? минути ме спряха и казах, аз им се молих, викам, моля ви се, аз съм бегачка, ще успея да вляза в контролата. Съжалявам, Ама, тук има правила, правилата са 10 такива. минути са 10 минути. А защо бяха 10 минути отгоре? Това е може би една от най-големите ми грешки въобще във всички състезания. Отново казвам, защото винаги трябва да си изличаме грешките от дадено така. състезание. За мен е много важно. За мен грешката си я разбрах, когато бях на трасето на колелото, преди последния пункт. Тогава аз знаех цялото трасе, но само всички, както бяха ми го обяснявали. Аз не успях за цяло лято, бях направила много карания в Странджа, но не успях да направя цялото трасе наведнъж, за да видя как да си разпределя силите и къде, какво ме очаква. Примерно, какво ме очакваше? Един хубаво баирче на Фазаново. Да. Това не го очаквах. Аз вече гледах, имах 40 минути и ми оставаха близо няма 12 км. нещо Точно такова, да. така. И аз казах, 40 минути, никакъв проблем. Аз вече бях с усмивка на устата, аз съм готова, ще си влеза в контролата. И изведнъж, първо аз имам проблем малко с храната, като тебе, не използвам и никакви За какво трябва да се храни. хабят ресурси? Клин спорт практикувам и това беше основната грешка. Трябваше преди баира да си взема нещо сладко, за да имам енергията, защото вече бях наистина след 90 На км. какво дължи тази грешка? На липсата на опит или... Това, че не успях да направя предварително цялото трасе. Ако знаех, че има такова баирче на Фазаново,
Щях да се подготвя преди това, да си Не взема си нужната била захар. написала домашната, Не бях си както написала трябва. домашната. Но на следващата година, Но на тези 10 минути толкова много ме амбицираха. Толкова много, че Че на следващата следващата година година- отидах и си го направих. добре, докъде мислиш да стигнеш в спорта? Така, и докъде мисля да стигна, както Милен каза, нашите бягания и въобще спортуването не го правим само така, нали, да се чувстваме успешно финиширали, ние го правим за да пътуваме, да опознаваме родината, както аз затова уважавам много това, което сега правиш. За мен България е страхотна страна, уникална, имаме толкова красиви Само ако кътчета. е чиста. Естествено, да. Много е красива и затова с тези всички състезания, на които ходим, ние ходим групово, с семействата, правим си, точно ние сме едно хубаво общество, бургаското, станахме много добри приятели и за мен това е да опознаем различните места в България и сега вече от 23-та година започнах вече да правя маратони в чужбина. И това също за мен е нещо много голямо. Следващото ниво. Следващото ниво. Да. Да, защото да видим, до сега видяхме как се правят състезания в България. И исках да видя как се правят и по света. И 23-та не стига, че направих Ловското, ами участвах и на 4 международни маратона. В Рим, в Копенхаген, Валенсия и в Букурещ. И на всеки маратон от началото до края с по 5 минути се свалих от личното време и бях много щастлива. Хората на какви работи се кефят само? Да, Какво повече може да иска човек от това? така е. Самопобедил се, нали така? Абсолютно да. Така че сега това е за мен да продължава, ако мога да държа нивото. Да, това ми бяха основните цели. Дуатлон Витоша и Лъско сърце за мен бяха черешката на тортата. И сега има и други, но Добре, кажи нека така да е, успеем. така има и други. Искаш ли да кажеш, да споделиш каква ти е, така да кажа, спортната мечта, за кое аз, състезание така ти е мечтала да го сега, отметнеш тъй като аз обичам успешно? наистина да участвам на различни състезания. Миналата година участвах в едно много интересно за мен състезание в Русе, 24 часа Дунав, Денюб, на английски. Това е бягане на стадион. И аз си мислех, че това е най-ужасно нещо, което може да бъде, да въртиш обиколки на Често да стадион. си кажа, аз в момента така си мисля, че Да. това е най-ужасно нещо. И но викам, тъй като я имам до нас стадион, Не съм. нали, живея в Бургас, имаме близо стадион, където тренирам. И толкова, докато направя 5 км и вече почва да ми писва. Обаче миналата година затова реших винаги да се, нали, при мен е идеята винаги да се предизвиквам в нещо. Казвам, що пък да не се запиша. И тъй като организатора за мен също е много мотивираща личност, Виро, Вихрен, всички го познават. И бях така си обещала, че трябва да отида при него, да направя това състезание, хем за съпорт, така да го видя него и да пробвам пък нещо различно. И 6 часа бягах на стадион. Уникална емоция. Защото, да, ще ти кажа защо. На всички маратони, където съм участвала, аз си признавам, мога да участвам много, съм участвала много състезания, но не съм от бързите бегачи. Всички се изстрелват напред и аз оставам сам самичка. Да не съм самичка, но така, доста по-малко хора има. Душичката тя. Така и някакси няма какво да се надъхаш, освен от природата. Нали? Докато на това състезание, там беше елита на България. Христо Цветков и ред други уникални състезатели, включително и 6 машини или повече, да не ги изброявам. Христо, Павлин, Димо Бенев, Емел, извинявам се, ако забравя някой. 6 бургаски машини има предвид. Да. Бяхме 6 човека от Бургас и това е такова удоволствие да правим обиколки, да се засичаме. Ние отначало дори си говорим, даже пречихме на дисциплината, караха ни се, защото ние се забавлявахме, ние отидахме да се забавляваме. И обаче това чувство да се въртиш и да гледаш как бяга преди тебе човек. Уникално. Аз гледам Христо Цветков как бяга и бягам след него, защото той беше на 24 часа и се е с много определено темпо. Скоростта ни е различна и успявахме да се докоснем до това да видим как бяга един професионалист, как се подготвя, какво... Разбирам, с целия си че екип. всяко И за мен това състезание, беше всеки формация уникално. има различна емоция, Абсолютно, да. която човек трябва да разнообразява. И да Това искаш кажа, че това кажеш. беше единственото състезание, на което имах спортна злоба
И тъй като имаше монитор и гледаш на кое място си. И ние бяхме така, не мога да не съм сигурна, над 10 жени. И по едно време гледам как 6, 5, 4 почвам да отивам нагоре. Да сваляш местата. Да, и почнах вече тогава, защото просто бях си казала, че трябва да ги направя тези 6 часа без да спирам, да бягам без да спирам, без да вървя. Това ми беше основната цел. И да направя минимум 50 км. И това ми беше предостатъчно. А какво се случи? Направих си ги отгоре даже. Много повече направих и успях да запиша трето място. Не във възрастова група, официално трето място. И много бях щастлива, защото тогава наистина за първи път изпитах спортна зова. Почнах да гледам кои са пред мен, колко трябва да ги изпреваря, с каква скорост. Изведнъж почна да ставам сериозен бегач. Гледам си часовника, викам, това не съм аз. Изпитала си някаква различна емоция. емоция. Да. И това също ме мотивира да може би да участвам на по-голяма дисциплина. Аха, значи т.е. твоите бъдещи вече планове, Ами, виждания може би са да пробваш нещо с Нещо повече. Да. А има ли някакво състезание, което си казал, това ще е това състезание, което А, да си наблязала вече такова? Ами да, За което да се за готвиш? сега единственото, което е наистина в календара твърдо, е маратона в Дъблин. Там моите приятели знаят, че аз 3 години поред кандидатствам, тъй като има за международните по-големи маратони. Първо трябва да се не само да си платиш таксата, а участваш в като Да, лотариен принцип. Тук вече... И аз 2 години не ме изтеглят. На Лаваредо също се пробвах и там не ме А изтеглят. сега изтеглиха ли за този? И сега ми изтеглиха. Кога е този маратон? Дъблин е на 26 октомври. Имам предостатъчно време да се Добре. Да. Дисциплина, нали така беше? Моля? Дисциплина, нали така? Дисциплина, да, само. Много. И много тренировки. Добре. Къде намираш своите примери в спорта? Спорта къде? Те са постоянно. Ето ти. Пред мен са. Всички мои мотиватори са мои приятели. Също социалните мрежи. За мен социалната мрежа е нещо хубаво. Това наистина да виждаме добри примери, да виждаме хората как тренират, къде ходят и ние се надъхваме покрай тях. Така че, но най-вече наистина бургаското бегашско общество е едно много силно общество, което за мен е с ръка на сърцето мога да кажа моето второ семейство. И всички, които заставаме на старта в събота на Five Cameron, са мои мотиватори. Прекрасно изказване. Нямам какво да допълня тук. Добре. Аз какво най-много се гордееш в момента? С постижението ти това на ловско сърце, това, че го завършим? Не, може би съм горда с това, че все още ти казах, че за сега нямам травми и искам да продължа да запазя тази енергия. Мисля, че все още, особено с това видео, което снимахме с теб, аз ти казах, много силно ме мотивира. И искаме да се държа това напрежение. Винаги преди състезание аз се притеснявам. И смятам, че докато човек се притеснява, притеснение не оказва в лошо. Има така едно да ти потреперят малко ръцете, така една друга енергия. Това пламъче, докато е в мене, продължавам да бягам. И да спортувам. Не само бягам. Колело, плуване. Ще се раздаваме. Добре. Да те попитаме, те попитах и Миленски. Тогава му зададах въпроса какво би променил, ако има такава възможност в неговата спортна кариера. По-конкретно въпросът ми е всъщност би ли почнала по-рано да спортуваш? О, да, аз винаги съм моя желание. И като малка исках на баскетбол, на волейбол, на много спортове. Много. На плуване поне успях. Ходих заедно с баща ми, между другото. Той ми е ментора в живота, тъй като той е бил спортист и то професионален спортист. С хандбал се е занимавал. И така той ме заведе на басейна, научи ме да плувам около 2-3 години. Но после вече, тъй като си признавам, бях отличничка и моите родители казаха, не може да имаш и висок успех и да спортуваш. Избери едно от двете. И даже дори не избери, по-скоро ми караха да повече да залягам над учебниците, а спорта остана някъде. Така че, когато му дойде времето... Съжаляваш ли за това нещо? Че така се случва? Може би не. Или така е трябвало да стане? Така е трябвало да стане. Добре. Какво би посъветвала в момента
прохождащи спортисти и въобще тези, които не спортуват? А, Какъв така. съвет би им дала? Трябва да се започне от някъде, ако нещо иска да променят в живота си. За мен спорта променя живота до там, че ето първото, което казахме, ставаш по-дисциплиниран. Второ, естествено, води и до намаляне на теглото, например. Аз може би това беше една от При мен основните това е причини. проблем. Да. При мен това е При проблем. жените това си е основен проблем в една средна възраст, да го кажем. Така че спорта е задължителен дори. По-малки, естествено, не като мен. Всички казват, не като те. Викам, да, не като мен, но поне по-малко трябва да се спортува, да поддържаш добра физическа форма. И естествено спорта отключва хормоните на щастието. И затова се казва, че спорта е съвременната дрога, тъй като дава ни хормоните ендорфини и много други, които наистина се чувстваме щастливи и затова се усмихнати. И даже сега ще спомена, отначало, както казахме, всяка неделя бягахме, събота 5 къмърна, неделно бягани. И съпругата на един от приятелите бегачи казаха, всъщност той разправяше, съпругата ми сутринта, знаете ли какво каза? Кажи, пак ли отиваш при ония сектанти? И да, не сме Наркомани. Наистина, може би така е. Да си избягаме, да се почувстваме щастливи. Това е един вид дрога, но смятам, че е хубава дрога, полезна, нищо вредно и нищо лошо, точно обратната. Добре. Това бяха въпросите ми към теб. Видял предишният епизод с Милен, а и в моя първи епизод обясних, че не целим само да покажем на публиката как да ги мотивираме да започнат да спортуват. Целта ми е много по-комплексна. Искам с това, което правим, да съчетаем нещата, ако можем да помогнем на нещо или някой в нужда, като дадем гласност, както и малка финансова подкрепа за този някой или нещо. Ти дали си успяла да помислиш по темата? Винаги си написала си дома. Винаги, защото ще ти кажа, за мен, освен спорта, за мен номер едно е в живота, дори как за мен, че трябва да разберем защо сме на този свят. И в крайна сметка да си изберем една кауза. Една или няколко, нещо да направим нещо добро, с което да оставим следа след нас. Не само с спортни постижения или някакви други успехи, но да оставим следа. И аз от 2-3 години съм доброволец към приюта по безстопанствени животни. Специално за мен мисията е не насилието на животните, особено кучетата, което са моята страст. Не случайно си прибрах едно куче от улицата и сега то е част от нашето семейство. И ако не беше другото, за което така се случи с моя близка приятелка, може би това, което си говорим, щях да отидем в приюта и там да дарим сумата. Но аз там така или иначе продължавам да дарявам, продължавам да правя разходки, дори искам да призова Говориш за приюта, всички, който е до Бургас, на местност Пода, така ли? до местността Пода. Всеки, който има възможност на събота и неделя, и всеки работен ден, приют е отворен сутринта от 10 до 12 и да отидете, да разходите по едно кученци и да му дадете малко щастие. За 2 часа те се чувстват страшно щастливи. И така, за тази моя кауза. Аз другото, което помислих, с моя приятелка преди миналата година се случи много, много неприятно. В смисъл, че е болна и има нужда от помощ, тъй като лечението е скъпоструващо. Естествено е в чужбина, тъй като в България се казали, че трудно могат да й помогнат. И лечението е в Турция и затова, който има възможност, момичето се казва Милена Матева. Има в социалните мрежи, може да се намери в Фейсбук Милена Матева, като се изпише. В нейния профил има банкова сметка, къде може да се преведат парички, да се помогне, тъй като лечението е много дълго и много скъпо, за съжаление. Ще поместя информация в края на епизода за това как, ако някой реши да се включи, да помогне. Освен това, което ние ще предоставим, т.е. Станимира, посредством мен, посредством
нейното гостуване. Всъщност това е нейната награда за това, че беше мой гост. Твоята награда е да помогнеш на някой. Точно. Предай нататък. Точно така. Да. Сега, аз имам и нещо лично към теб, което искам да ти дам, с което искам да ти се благодаря за това, че беше мой гост. Това е една книга на Людмила Филипова, Любима. Писателка. която се казва "Където се ражда слънцето". Супер. Не знам ли се е Не чела? съм я чела. Тематична е, като защото писателка става въпрос за много. Странджа, Да, планина. чувала съм. Вътре е пликчето. Да. Заповядай. Благодаря. Страхотна изненада. Между другото, наистина исках да я прочета тази книга. Наистина знам, нали, точно за Странджа, че става въпрос и така ми беше в... Да, дълго време мислех класацията. какво точно да е, Но на така каква и не тема стигах да... нали, до книжарница да се я взема. Много благодаря. Ще я прочета с страхотно удоволствие. Добре. И да се сещаш за нашите емоции. Абсолютно, да. Имам и още нещо към теб, което ще го дам след това. Добре. Окей. То вече Окей. ще разбереш. Добре. Добре сте, Мирки. Беше ми много, много приятно. А на теб какво ти е следващото предизвикателство? Сподели. Не знам още, наистина. Не може. Всеки бегач си има план-програма за цялата година. Ами мисля да повторя Пирин утра, защото миналата година си изиграх нещата както ми се искаше, 160 км и се насоча повече към триатлони. Така. Защото Трябва както Трябва. ти идва едно естествено, човек трябва да пробва различни неща. Различни неща, да. Да. Към тези неща се насоча. Да спомена, че той го е правил Лъвското сърце, но не по време на състезанието, а като собствено предизвикателство на обратната, което беше уникалното. Първо направихме колоезденето, така, колелото, после направихме цяла нощ, плуването. цяла нощ, Да, нощно лъвско направихме. лъвско. Това беше уникалното, нощно лъвско. Следя ги цяла нощ, не съм спала, защото това в Странджа през нощта е уникално приключение. Просто е много готино. Колело, бягане и по изгрев. Знам, че плувахте в морето, така че Беше супер. да ви се възхищавах. Супер беше. Така. Пожелавам ти и на тебе успех. Благодаря за поканата още веднъж. Отново ще се повторя. За мен беше чест. И с това епизодът ми приключва. Всичко хубаво пожелавам. До нови срещи. До нови срещи.